оскърбени и разчувствани от това, което преживяхме това лято. И това ще бъде за последно от това, защото нищо не се повтаря в този живот. И ние го изживяхме така, както трябва, разбира се. Но сега започва учебната година и започват трудностите, започват проблемите. И на нас не ни се тръгва за това. Моля да заревете всички в глас. Влади за кмет! Влади за кмет! Влади кмет! Влади кмет! Влади кмет! Като стане кмет, ще ви почерпя. Влади кмет! Ако стана кмет, ще се учи 3 месеца и 9 месеца ваканция да чуем ура! Ти нищо не можеш да му Момент. Здраве, кмет! Така, още. Няма да се учи химия, няма да се учи физика, няма математика, само физкултура. Музика няма да се учи, само физкултура ще се учи.